Останките от късната античност, които са разкрити при предишните проучвания, са точно между вас. Всъщност вие сте се настанили върху тях. Това са преди всичко сгради, свързани с охраната на крепостната стена, плътно долепени почти до крепостната стена, изградени от тухли, споени с хоросан, много стабилни градежи. И вече мога да продължа в моята епоха, от гледна точка на човек, който се занимава с ранно средновековна археология. Това е един много интересен обект, защото е едно от малкото места в Улпия Сердика, в които се разкриват със сигурност ранно средновековни структури. Това са две жилища от началото на 9 век, разкрити от професор Станчева и сега професор Станилов. И тяхната датировка е потвърдена от намерената керамика в жилищата, както и от печките, които са отоплявали жилищата. Те имат специфичен характер и тяхната планировка е характерна за ранното средновековие. Тези структури от ранното средновековие проучвателите на Западната порта свързват с известните от писмените извори поход на хан Крум на югозапад. Предполага се, че през 809 година един път и през 811 година Сердика влиза в границите на първата българска държава и всъщност физическо доказателство за тези походи са тези жилища, открити близко до западната крепостна стена, както и каменното стълбище, водещо към кулата, към северната кула на Западната порта. В момента ние продължаваме едни разкопки, едно проучване на Западната порта на античния и средновековен град, което е започнало през 1975 година. Разкопките са продължили до 1980 година. Разкрити са монументални останки от Западната крепостна порта с северната кула. Южната кула остава под трасето на улицата. Разкрити са големи участъци от крепостната стена с една триъгълна кула на север, както и някои постройки, прилежащи към укрепленията, но със сигурност очакваме свидетелства за живота преди 4 век. Силно се надявам и вярвам, че тези идеи, и не само идеи, планирани вече дейности по консервацията, по експонирането на паметниците в централната част на София, които да представят антична и късноантична Сердика и част от останките от средновековието и късното средновековие до края на 18 век поне, ще могат да бъдат осъществени и обекта на Западната порта на Сердика ще бъде една значима част от тази експозиция на открито. Защото Степан вече спомена, че може да бъде осъществена прекрасна връзката и представата на софиянци и всички, които посещават нашия град, за това как се влиза от двете посоки, изток и запад, в града, а пък на обектите, които се намират в близост, как се е развивал и как е протичал градския живот. Така че това е... Западна порта е една отправна точка, за да открием живота на античния и късноантичния град, както и на селищата в по-късните епохи.